Защо в България последният етаж е един от най-непредпочитаните, когато във всички държави, които считаме за проспериращи, това е един от най-скъпият и желан етаж. Той дава повече светлина, повече простор, по-добра гледка. А в България ние считаме, че пече, топло е, студено е и тече. Считам, че този феномен на нежелание на последните етажи може да бъде коригиран изключително лесно, ако строителните компании по-подробно представят технологиите, които са използвали при изграждането на покривите, ако колегите посредници подробно и ясно описват на своите клиенти какви са техните права във връзка с защитата им, когато се наложи спешен ремонт при наличието на теч от покрива. Така, може би ще успеем да изградим добрият имидж на последните етажи, които предоставят най-голямата светлина, най-доброто изложение от всеки друг етаж, в която и да било сграда.